Здравейте! Отдавна не съм се включвал, но просто цяла зима имах много дейности по пчелите, по базата, по разширяване и прочие. Аз съм хоби пчелар и занимавам се аз каквото мога. Но искам да направя един клип за пролетно развитие на пчелите, който мисля, че е полезен за много колеги. Като цяло пчелите са живи, процент на смъртност е доста нисък, може би под 5%, което се дължи фактор номер 1 на обезпаразитяването доброва тоза. Фактор номер 2 има ли са запаси. Това са двете основни работи, които са много важни. Както ми казваше един приятел, дядо му е казал, че пчели са могли да умрат преди само ако нямат мед, но след инвазията на варла от Азия нещата са съвсем различни. Аз не съм привърженик на тезата, че кошерите умират по незнайни причини, 5G, земеделци и прочие. За мен причината е варла и мои близки приятели и съратници същото го мислят и моята теза се потвърждава от наблюденията, които имат няколко години. На въпроса за пролетното развитие подхраних моите кошери с инвертиран сироп края на месец март и рисково им сипах по 3 литра сироп, даже 3,5 на някои. Просто са ми такива хранилките и съм доволен. Те са го свалили и в момента ще окаже положително влияние на развитието. Прашец вече има. Времето е приятно, пчелите работят. Отворих в момента, дойдох на пчелина, за да подсиля една изкуствено оплодена майка, да проверя развитието, да видя имат ли запаси и прочие. И отворих няколко кошера на по една-две рамки пилоса. 10 март сме, което е нормално, защото ако са в момента на 5 рамки пило, април месец трябва да са на 10, всичко е нормално. И така, важното е в момента да се гледат запасите. Храната, според мен, зимата е много важно да имат хранителни запаси, когато тръгва пилото. Реално те тогава ще умрат от глад. Няма да умрат от глад зимата, когато нямат пило. Най-голямата консумация на храна е в момента. Другия рисков фактор е, когато имат пило, но нямат храна покрай себе си. Това се случва много редко. Виждал съм аз такава ситуация, но тази ситуация е доста редка. И така, колеги, като цяло прегледах кошерите, докато ги хранех. Това е другата причина, поради която искам да ги храна точно в този период, защото когато ги храниш, винаги отварям всеки един кошер, наблюдавам развитието, смъртност и прочее. И съответно за през сезона си правиш представа как са заземени, как са иззимували и прочее. Мисля, че за момента нещата са нормални. Тази година мисля отново да предлагам малки пчелни семейства или отводки. И така, ако някой има желание, може да се свържи с мен в страницата, дали моята страница или в YouTube. И така, тази година отново ще експериментирам с изкуствено оплодени майки. Имах 4 майки, една още лято, една почина от нападение, може би вината беше моя, защото я преместих в нов кошер. Имаше нападение август месец, когато нямаше много паша, имаше нападения. Отделно август месец я направих на 2 рамки пил, за да я приемат, и имах съвсем други задължения и трябваше може би да я подсиля допълнително. Сега има още 2 майки. Като цяло тези майки живеят около... Това са моите наблюдения от 3 години. 2 години префърган, сега трети сезон, втори сезон и да изкарат се получава самосмена. Но пък генетично ме трябва добър, вече съм си сменил изцяло всички майки. Имам минимално останали в някои медводски карники или БМП. И съм доволен съм. Опитвам и това е. Важно човек да опитва нови работи, да се развива. И така, аз не искам да кажем, че карниката и БМП-то не стават изобщо. Просто искам да опитам нещо различно. Селекция. И така, колеги, пожелавам ви успех през сезона. Най-важното е кошерите ви да са обезпаразитени,
да стартират сезона с запаси, пролетно развитие и април месец, живот и здраве, започваме да правим маточници, да теглим пило, да правим отводки и да се стегнем за първата паша акация, ако има. Този пчелин съм в Акациева гора. И трите ми пчелина са в Акациева гора, но само тук дава редовно. Вече 2 сезона. Другите по-скоро не. Първо, гората е по-малко като количество и дърветата са по-малки като размер. Постоянно ги сечат. И като цяло направих си 2 пчелина с по 2-3 км черен път заради Акациевата гора и сичат гората в момента незаконно и аз нищо не мога да направя. Но сме живи и здрави, сега каквото стане. Така, успех, колеги!